Eu. Muammer Tiyas. Eu, Muammer Tiyas. Este ce ca tu tvoie. Samo ce mă cerven. Jesus remarque Fiogel. Даже същата модификация на кабината има даже. Само че моя с... Аз сега де с... Ценник на предното стъкло. Да. Ево. Мерцедеса ми. Ето. Приятелю. Е така изглежда опред. Даже има същата лежетка като твоята. И същата броня има. Само че лежетката и бронята му са червени. Не са... Не е лежетката черна като твоята и... Не е бронята черна като твоята. Това е. Разликата. Между моя Мерцедес и твоя.